Воден продължава. Сериозна разлика в цените на горивата в България и Гърция. В южната ни съседка литърът бензин или дизел са значително по-скъпи и това кара все по-масово гръцки шофьори да зареждат у нас. Това, разбира се, е добра новина за бензиностанциите край границата, които намират един наистина широк пазар. Антон Чавдаров разказва. На границата с Гърция движение има дори и в дни, които не са почивни. Масово южните ни съседи правят разходка до кулата, която съчетават с икономията. Нея я постигат, когато застанат до бензиновата колонка в родните бензиностанции. Там цените са осезаемо по-ниски в сравнение с тези в Гърция. Разликата в цената на горивата е между 30 и 40 евроцента, но не идваме само заради бензиностанциите. Идваме и като цяло за пазар, защото ни устройват много повече цените и разликата между еврото и лева се усеща. Повечето хора от района на Серес и околните села идват често в България. Аз, например, веднъж или два пъти месечно задължително идвам да пазарувам. Синът ми учи в София. По принцип не идвам в България само за да зареждам гориво, но когато ходя в София за да го видя, разбира се, че минавам и през бензиностанцията. 2,80 е тук. Много по-ефтино е отколкото в Гърция. Там е с близо 1 лев по-скъпо. Според редовно пътуващи, в Гърция има любопитна тенденция. Цените на горивата във вътрешността на страната са с една идея по-ниски от тези в пограничните райони. В момента бензина варира около 2 евро. Дизела е по-ефтин, около 1,70 евро. Като разликата между скъпия дизел и ефтиния е много по-малко, отколкото при нас. И това ми прави впечатление не само за Гърция, и в други страни. Разликата между по-скъпия, по-качествения и по-ефтиния, по-малък. Тютюневите изделия са по-ефтини при нас. Като идват, се зареждат и гориво. По принцип, виждате тук колко бензиностанции са наредени. Повечето автомобили, що минат границата, спират да зареждат. Нарочно излизат празни от Гърци. Да. В обратна посока най-близката бензиностанция може би на 20 км. Защото никой не зарежда в Гърция до града. Да, всеки тук се е заредил в България. Български шофьори разказват, че им се е налагало да сипват в резервуара и от по-скъпия гръцки бензин. Тогава оставали с любопитни впечатления. Горивото е по-качествено там. И ти дава икономия. Което е от значение. Като напълниш резервуара там, повече километри извървяваш и по-мощна си колата. Докато тук ни по-слабо горивото. И въпреки това цената винаги е определящата и почти не се случва някой да излиза от България, отивайки в Гърция с празен резервуар. И така, продължаваме темата сега, заедно с Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация. Включваме го от разстояние. Здравейте, господин Бенчев. Благодаря ви, че приехте поканата ни. Здравейте на вас, зрителите на Нова Нюс. Благодаря и аз за поканата. Да кажа само на нашите зрители, защо всъщност ви поканихме. Един път, за да разсъждаваме около тенденциите за цената на горивото в България, защото излезе прогноза, че е възможно цената на бензина да се вдигне с 50 до 80 стотинки на литър от началото на 2025 година. Но другият акцент, който ми се иска да обсъдим с вас, е този манифест, с който излязохте от асоциацията, в който призовавате, цитирам, в рамките на кампанията за нов състав на Европейския парламент да бъдат обсъдени важни теми от областта на енергийния преход в транспорта. Първо обаче, моля ви, като продължение на темата от видеото на колегата Антон Чавдаров, да поговорим за цените, движението на цените до края на годината и това, което се прогнозира като възможен сценарий за началото на 25-та, а именно това увеличение от между 50 до 80 стотинки на литър гориво. За какво става въпрос? Тази прогноза откъде тръгва? На какво лежи? Всъщност тази прогноза се отнася за края на 2026 и началото на 2027, защото тогава ще влезе схемата за търговия с емисии, която Европейския съюз е предвидила за сградите и за транспорта. Всъщност ние от 1 януари 2025 ще започнем да я прилагаме, ще започнем да изчисляваме квоти, без обаче да ги заплащаме. Това е един период, преходен от година и половина, който е даден, за да може така, икономическите оператори да изпълнят своите задължения и да се види точно какви квоти, кой колко използва.
Но това не означава, че няма да има някакво друго административно повишение на цените на горивата, защото във връзка с така наречения пакет готови за 55, който Европейската комисия изработи през следните години, ние имаме нови задължения за енергийна ефективност. Между другото, интегрирания план енергетика и климат бе върнат от Европейската комисия с една от точно с бележките, че няма предвидени мерки за енергийна ефективност в транспорта. Очакваме нови изисквания за биогорива с промяна в закона за енергията за възобновяеми източници, които трябва да се случат също тази година, които отново ще скъпят продуктите, особено що се отнася до бензина, тъй като там изискванията за биокомпонент са доста, как да кажа, неизпълними. Така че и преди 2027 могат да се случат повишения, които са изцяло административно наложени. Връщайки се на това, което показахте във вашия репортаж, то само още един път доказва, че ако държавата има някаква идея, както имала да запази минимални нива на акциза, то ние ще имаме икономически предимства пред нашите съседи. Между другото, точно в момента Европейската комисия отново в края на мандата си е започнала да работи върху промяна на акцизните ставки. Какво ще се случи за момента не мога да ви кажа, но тази процедура беше 2 години почти в застой и явно в края Европейската комисия отново натиска, за да може да се променят ставките на горивата и съответно да се промени начин на изчисляване, т.е. не на обем 1000 литра, а на енергийно съдържание, което със сигурност ще доведе отново до увеличаване с някакви стотинки от цената на бензина. Добре, дайте да очертам един хоризонт обаче за нашите зрители, които ни гледат и всъщност се питат простичкия въпрос, може ли да се даде еднозначен отговор за това, до кога цените ще се задържат на тези нива, които наблюдаваме в момента? Или иначе казано, кога прогнозирате вие някакъв скок, ако прогнозирате такъв и то в какви рамки, относително, разбира се? Много е сложно да се каже не за друго, защото това са административно наложени мерки. Зависи кога държавата ще ги транспонира в нашето законодателство и по какъв начин. Всъщност, връщайки се на втората част от вашия изначален въпрос, точно поради тази причина ние отправихме този манифест към кандидатите за евродепутати. Да се обърнем към всяка една политическа партия с идеята да обсъдим обща стратегия как всички тези мерки да бъдат транспонирани. Кои мерки ние можем да изпълним? Кои мерки ние не можем да изпълним и трябва да се борим по някакъв начин да бъдат адаптирани или променени. И докато държавата няма никаква стратегия по отношение на транспорта, то това винаги ще се отнася до тази несигурност, за която ще говорим ние. Може да се повиши, може да се повиши, сигурно се повиши. И между другото, колкото повече няма някаква ясна стратегия, толкова повече шокът, когато една мярка бъде приета, ще бъде голям. Казвате, със сигурност ще се повиши цената. Кога го прогнозирате това първо повишение? В рамките на тази година да очакваме ли повишение на цените? В рамките на тази година, ако не се случи някаква държавна политика по отношение на енергийната ефективност, която да се изразява под формата на някакъв фонд, например, в който да се събират определени малко стотинки, 2-3 стотинки на литър, с които ние да изпълним ние като индустрия и държавата, като държава своите задължения за енергийна ефективност, то на нас ще се наложи да ги изпълняваме по начин, по който ще е значително по-скъп, може да се достигне дори до 10-15 стотинки на литър увеличение. Зависи, пак казвам, какво ще бъде наложено. Но нещо ще бъде наложено в крайна сметка, защото държавата има срок за изпълнение и то е обвързан с интегрирания план енергетика и климата. Той пък е обвързан с плана за възстановяване и устойчивост. Да. Но както виждате в тази политическа обстановка, аз трудно мога да ви кажа кое, кога и как ще бъде прието. Но ние искаме точно това. Аз по-скоро питам чисто относително, защото си давам сметка, че трудно можете да кажете с точност и като момент на увеличение на цените, а по-скоро като прогноза, която е относителна, с тази оговорка ви питам. Но 10-15 стотинки казвате. Най-лошото честно да ви кажа именно, че вече нещата започват да не зависят дори от това, което се случва и колко струва барела на международните пазари. Това наистина не е добре нито за икономиката, нито за страната, нито за Европейския съюз като цяло. А от какво зависи? Предимно от политиката, така ли? Предимно от политиката. За съжаление, в последните повишения, които ще видим и след последващите повишения, които ще видим, поне за момента ще бъдат изцяло свързани с административни мерки. Пакета готови за 55, пак повтарям, и разбира се, зелената сделка. Добре, и между другото, вече се надигат и гласове в Европа, че те не са добре изчислени вече. Това, което казвате като последващи повишения, е в рамките на тези 10-15 стотинки, които споменахте. Права ли съм? Добре ли съм ви разбрала? Ако държавата не направи нищо, да, и пак ви казвам, към тях ще има може би и допълнително, свързани с биогоривата. Там вече трудно мога да ви кажа въобще за какви. Отново за няколко стотинки става въпрос, но те нещата, трупайки се, придобиват една доста заплашителен размер.
Благодаря ви, господин Бенчев. Ще продължим, разбира се, да следим темата и това как варират цените. Светослав Бенчев от Българската петролна и газова асоциация наживо в ефира на Твоя ден, макар и от разстояние. Благодарим му за приятата покана. Сега по темата отиваме директно към Русе при Наталия Йорданова. На прага на летния сезон ще проверим и какви са цените по бензиностанциите в момента там. Здравей, Наталия! Здравейте, да, от една прогноза, която е сравнително дългосрочна, както чухме от разговора ти, Лора. Ние сме с представител на бранша тук в Русе, с когото ще се опитаме да очертаем съвсем така в краткосрочен план какви цени на горивата ни очакват. Венцислав Пенгезов, здравейте. Здравейте, добър ден на всички зрители. Каква е вашата прогноза през летния сезон? Какви цени да очакваме, както всяко лято, по-високи или ще се задържат на поне тези нива? По принцип, винаги лятото цените се повишават заради по-голямото потребление от земеделци, строителство, индустрия и така нататък. Но лично моята прогноза е, че ще има задържане около тази цена, тъй като пазара преодоля това повишение, което беше свързано с напрежението между Израел и Иран. Нивата се върнаха на около 83-84 долара за барел и тази седмица се очаква да излязат някои данни за инфлацията в САЩ, за лихвения процент от там, който трябва да бъде определен. Също така ежемесечният доклад за потреблението за април на ОПЕК. Но аз лично не очаквам изненади и отражение върху цената на петрола. Това сигурно е изключително добра прогноза за всички, които ми гледат в момента. Ако приемем, че се движим на цени около 2,40-2,50 средно за дизела и между 2,50 и 2,60 за бензина за литър, ако все пак през лятото заради потреблението, както казахте, предимно, което се увеличава и заради селскостопанския сектор, с колко стотинки или процента евентуално бихме могли да очакваме? Ако само това е фактора, който влияе на цените, не би трябвало да е голямо повишението. Но все пак хората трябва да имат предвид, че едно ескалиране на, примерно, на войната в Украина, на конфликта в Близкия изток, би могло да е по-сериозно отражение. Също така, аз лично следа с интерес президентската надпревара в щатите, защото там излизат така едни доста интересни идеи, които също, бих казал, влияят на инвеститорите. И разбира се, чисто от икономическа гледна точка, състоянието на поне от на индустрията на САЩ и на Китай, които са най-големите икономики в света и данните от техните показатели сериозно влияят върху цената на петрола, но мисля, че ако няма значително изостряне на конфликтите, няма да бъде осезаемо увеличена цената на горивото. За летния период. Друг е въпрос, какви стъпки се предприемат по плана за преход към зелена икономика, защото там наистина сумите, които са необходими, са значителни. Току-що в студиото водиха този разговор, колеги. Да, говорим за десетки милиарди, ако не и стотици. Но това е нещо, което ни очаква евентуално през 2027 година. Не по-рано от това такива поне са данните, но пък един много успокоителен елемент от нашия събеседник, че за лятото цените на горивата вероятно ще останат на същите нива. Благодарим ти, Наталия, за тази информация. Както казах и преди малко, продължаваме да следим как ще вървят цените на горивата през следващите месеци и да видим какво отношение ще вземат властите по повод манифеста на Българската петролна и газова асоциация. А сега, уважаеми зрители, отиваме към една реклама и веднага след това при мен ще дойде генерал Димо Гилров. Останете с нас!